интелигентна промяната в България в момента. Естествено, това е масовото мнение. Контракултурата, част от алтернативната култура в България, въплътнена главно на Слави Трифонов. Това е нещо, което западната наука нарича популизъм. Същото, което беше и Борисов. Това е главно протестен, наказателен вод, който казва просто писнани. И от едните, и от другите, и от всичките. Сигурни, нищо няма да се получи и с фондове, и с план за възстановяване, и с зелената сделка.